Амелия, време за училище утре. Ела тук. Ще ви покажа няколко забавни неща. Използването на телефона си преди ляга не е лошо за вас. Просто ще гледам още малко и след това ще си спя. Честно. Аз не мога да повярвам. Значи аз вчера бях тук, така че почти ден нещо някой не наблюдава и се скри. Луна беше права. Трябваше да си легна по-рано. Давайте, момчета. Давайте, момчета. Давайте, да. Какво е това? Римско? Това някаква шега ли е? Не. Леле, някой вече е облечен. Трябва да е начинаеща шега. Човек! Тя е тука! Това са хора. Те понякога се появяват тука, но никой не ги харесва. Беше стегнала някой от нас пек. Ето тук беше Страхувам вчера. се от тези хора. Вчера? Успокой се. Хората Вчера, не са приятели, разрешени на училище. мечката Не е беше нужно да се тук до притеснявате. тази Ако копа. човек влезе тук, те са На готови за... пейката е тук седеше с чупен Това е врат. истинско училище И за мен. сега Това не е някой шега. е пренесен Трябва да се човек. измъкна от тук. О, не! Портите са затворени. Какво да правя сега? Трябва да помисля за нещо. Ако ме забележат, завърших. Скандално? Ужасна. Виж. Няма прическа. Това ще бъде полезно. Ще се променя за всеки случай. Прическа, човек. Къде е изходът? Искам ми се да мога да се прибера скоро. Кой си ти? Тя сега Не ти сме гледа в виждали преди. Аз съм нов мем. Асасино балерина. Асасино балерина. Страхотен костюм. Много оригинален. Как да изляза от тук? Не може. Никой не е разрешен, докато класовете са на сесия. Ще трябва да прекарате цяла седмица в училище. Но сега трябва да си тръгна. Не знаете ли правилата на мемско? Или не си мем? Той, както ви казах, би трябвало да засича Успокой се, електромагнитни шпиониро. полета. Тя е Има нова. признак. Не се страхувайте, асасино балерина. Ще ви покажа всичко. О, точно сега дава. Виж, Това е спортната площадка. И това е плувният басейн. Трябва да внимавате с него. Тралалео, тралала, живее в него. Не съм. Позволете ми да ви покажа вместо това класната стая. Какво се случи тук? Сакур и бандито Бобрито са побойници. По-добре е да не се забърквате с тях. Това е мястото, където научаваме. Вашето училище не е като нашето. Разкажете ми за вашето училище. Какви уроци сте имали там? Имахме... Учителят ще бъде тук всеки момент. Той е много строг. Да, добре е да не го ядосваме. И кой е това? Надявам се да не се раздавам. Това е нов ученик. Не очаквах да видя нов ученик. Разкажи ми за себе си. Аз съм нов мем. Асасино балерина. Моят мем е смесица от балерина капучина и асасино капучино. Само без капучино. решение за рязане, попълване и притискане, което упростява вашите електрически задачи. Линка, за да разгледаш, това са специални топчета, които когато ги оставиш, ако светнат, значи има признак на опит. Ти ги оставиш ето така. Никога не съм чувал нищо.
светне топче, ще го хванем. Не им обръщайте внимание. Новият ученик нарушава поръчката. Вие отговаряте. Никога до сега не съм виждал този. Мем, какво да правя? Виждам, че обичаш да говориш. Тогава отговорете. Защо мълчите? Не знам. Ще ти простя този за първи път, като начинаеш. Но ако учите лошо, ще съжалявате. Това е Trollface. Мем, използван за тролинг, кибертормоз и злонамерени шеги. Брат, то ти глична цялото приложение. Тук има много Правилно. високо ниво. Надявам се всички да си спомнят. Кой е това? Асасино балерина, отговор. О, мой Бог. Как не можеш да знаеш това? Това е братът на Тук Тук Сакур. Да, Сакур. Добра работа, Бобрито. Всеки трябва да следва вашия пример. Шокиран съм от този учител. Бобрито просто се смееше на Защото има капитана, остатъчни учителят го следи. възхвалява. Открийте новите сияйни ледено-руси нюанси. Гарниер Това е Color Natural. Бобрито Кукрило. Приятелю, това не е честно. Той извика под мен. Правилно. Вие и Бобрито свършихте добра работа днес и получавате добри оценки. Ами мен? Ама да не утре спокойно, а моите? Ти също. Моите? Я са пак мечката. Учителят е несправедлив. Повойниците трябва да бъдат наказани. Тук поведението не е наказано. Всеки човек за себе си. Не трябва да е така. И как направя Милка Карамелка да говорят на руски? Разбира се, кой е най-умният в класа? Никога няма да бъдеш като нас. Нека се разбираме. Защо да се карате? Дори ли си истински мем? Изглеждаш ужасно. Някакъв глупав мем. Асасино балерина. Махнете ръцете си от мен или ще го получите. Да вървим, Сако. Хорошо, что не отстали. Все хорошо. Я с собой. Тебе что-то купить? Нет, спасибо. У меня есть перекус с собой. Мы скоро вернемся. Что же мне делать? Как выбраться из этой школы? Я застряла здесь на неделю. Мне придется их обмануть, чтобы они мне помогли. Это ваш обед? Какой странный. Да, очень вкусный. Попробуй это. Нет, спасибо. У меня своя еда. Спрячь это немедленно! Ты что, с ума сошла? Такое нельзя есть. Почему? Это же просто банан. Скажи это шимпанзине, бананине. Капучино вы тоже не пьете? Конечно нет. Что с тобой не так? Простите, я не хотела вас обидеть. Конечно, мы тебя прощаем. Ты спас... О, нет, там же учитель. Я отвлеку его. Вы нажмете кнопку. Учитель, расскажите, пожалуйста, еще историю мемов. Это так интересно. Могу тебе рассказать про первый мем. Он появился 1000. Мемов? Ну что, уберем быстро и пойдем отдыхать. Ако има призрак в тази мечка, Привет, ребята! Сегодня у нас очень важная встреча. Сейчас мы встретимся с человеком из...